Здравейте, хора! Аз, Жан Якта, ще ви покажа нещо. Днес ще снимаме чат с кучето. Смете ми да се нещо друго. Чат с кучето. Да видим, ще се кръстим някак странно. Ще се кръстя Жужу. Не, да, Жужу ще бъда. Жужу. Кучето гледа Ролекс, който си купи вчера от Битак. Излъгали сама ме. Сега ще ходя да му щупя главата на оня, дето ми го продаде. Чакай малко, много си бесен. Много си бесен. Ще спиша с правописни грешки. Кучето мига на парцали. Тук съм списал с кучето преди да ви го покажа. Ще опитам защо мигаш на парцали. Що ми мигаш на парцали? Опа. Ще питам, пък слагах точка, моля ви. Слагам точка. Кучешка му работа, Жужу. Добре, да само питам. Само питах. Тогава защо питаш? Много си тъп. Много ценя твоето мнение, Жужу. Цени, че е тъп. Благодаря. Благодаря. Моля. Бекалсо. Така. И аз ще му говоря объркано така. Така, Жужу, така. Чакай, ще му напиша хи. Кучето се радва на Жужу. Чакай това да го изтрия. Много ми се радваш. Я, Попо, какво си увесил нос?
Не съм тъжна. Не съм тъжна. Защо? Не съм тъжна и ме пита защо. Тъй. Ще му се направя ясна интересна. Жужо, ще ми дадеш нещо за хапване? Не. Много жалко. Жалко е за теб. Мерси, Жужо. Викам му, жалко е за теб и той, мерси, Жужо. Много си тъп. Какво написах? Много си тъп. Кучето мига на парцали. Тъпанар. Обиждай. Добре, ще те обиждам. Добре, ще те обиждам. Айде. Какво ба? Какво ба? Сега ще му говоря на цигански. Какво ба? Какво на аз пък? Какво? Какво? Сега ще му напиша какво? Какво? Май пак приказвам глупости, познавам по изражението си. Да, приказваш глупости. Кучето носи празната спъничка и я тропа пред Жужо. Кой искаш, ма? Ко? Тук да сложим запитайка да сме по-учтиви. Май пак приказвам глупости, познавам по изражението ти. Това го каза вече. Не загледах се в телевизора. Жужо, изходният бувер ми е само от една реплика и не мога да се спомня такива неща. Добре. Чао. Я пък ти, къде се разбърза? Снимам клип и ми свършва времето.
Кучето се чеше и разхвърля бълхи навсякъде. Казах: чао, тъпчо. Не, глупчо ще му напиша този път. Айде, до скоро. Видяхте какво тъпо куче е това? Видяхте какво е тъпо това куче? И просто ако искате ви го направете, но не ви препоръчвам и айде, чао.